Gozen pak, аз има, има много бас. Правя, правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Я ендермей. Добре. Сега. Знаете какво ще стане с водата? Само сложим тук торч. Така че нека първо сложим купче. Така. Окей. Сега ще оградиме. Опа. Все пак не искам никой да влезе да ми стъпва градината. Окей. Но тук ще направя да не мога да се влизам. То пак може така да е. Ще направим така. Айде. Тъй, че няма влизане. И е тук. Оп. Тоест, виждате, че... Мене също моли се прескачам? Не. Добре. Ето ни е нашата градинка. Тук може да си излизаме даже с затворена врата. Това е добре. Нека си осветим още малко. Ето тук ще сложим. Или не. Тук по диагонал ще сложим, окей. Значи сега... взимаме хол. И почваме така да правим. Да, знам, че мога да направим още, но за сега няма смисъл да правим. И когато сте клехнал, между другото не може да направите нищо на вашите градинки и глупости, така че... също тук ще го направим да е обикновено, че... просто... да мога някак си се влиза нормално. Добре. Това е градинката. Малко обикновена. Значи имаме няколко сида. Ще ги посадим още сега. Пъмкин, не знам за какво ще ни е, но... мелан. Ето тук пускам един мелан. Тук един мелан. И то трябва да дропна на тук, а то трябва да дропна на тук. Да. И тук ги посаждаме. Да дропна от тук и тук можем. Ясното. Пъмпкин няма да я слагаме, аз не обичам пъмпкин. Къде е това? Хол. Пъпи го. Ще направим още някакво. Такива да сложим сидовете. Ето, по то. Почти си оголемиме градината, са нека не се занимаваме с глупости и да продължим напред. Ще трябва още неща да експорваме и такива глупости, така че нека се подготвим. Само че най-добре е да намериме, да стигнем до ето там. До ето там. Или до ето там. Това ще ви разберете защо. Нека го направим първо. Значи, тук мисля, че ще най-добре стигнем. Но нямаме толкова материал. Което означава, че трябва да стигнем до... ето тук. Или... влизаме... чакай сега мимо как ще влеземе тук. Значи, правим една дупка така. Събираме всичко. О, шит! Това не трябва да става. Значи знам тук ми е градината. Окей. Добре, щупиме се жалката лопата. Така, много дърво нямаме. Ще посадиме саплинг. Саплинг. Нищо тук има дървета около нас, обаче пак ще посадиме. Значи е така ще го направим вече входа. Е така.
сега. Саплинга ще го сложим някъде. Ето тук, да не пречи на другите глупости. И също като се замисля. Вече имаме дърво. Това е бомбило, ако се чудите. То се използва, за да порасне всичко на момента. О, пребах едно дърво. Нищо. Бомбило се прави от кокали, само ги слагате в крафтинга и готово. И между другото, ако се чуете, не съм спрял епизодите на другото ми оцеляване, което си е, нали, не на този мапа, в обикновения World. Спокойно, там съм направил 9 епизод, ще го кача вероятно днес, след като кача тези. Така че няма това спецент, всичко окей. Нека събере малко сапинги, ако имате. Окей, 4 сапинга са си окей. О, малфак. Добре, слагам още един тук да си расте. По-скоро елхичка, защото те елхичките са малко по-големи. Окей. Така... Добре. Сега нека използваме бомбил, за да ви покажа едно нещо. Ако не сте гледали другите ми епизоди, сега ще го видите за какво става въпрос. Значи това тук е доста ефективно, защото просто отидете до края и събирате. В смисъл, който падне тук, отиват до края и вие просто отидете там и го събирате. Така. Ако не знаете, като уберете нещо и то ви пуска сидовето. Вижте, даже доста повече сидове ви пуска, отколкото има. И виждате, така мога безкрайно сидо да си направя. Събрах точно 3, за да ви покажа едно интересно нещо, което повечето от вас, които са играли Minecraft, знаят, но тези, които са нови, искам да ви покажа нещо. То е много елементарно, но е добро. Значи с тия неща се прави хляб. Ето, така се прави хляб. Хляба е храна, както другите неща. Това иска да го покажа, защото ме бяха питали преди време точно за това. Сега, като става нож, вече ще отида долу при леглото и ще спа. Окей. Така, какво ще го правя сега? Нещо ще го направя важно. Лопата, да. Имам предостатъчно стикове и предостатъчно глупости. Имам айрон, защо не го изпеча, аз не знам. Ето, ще сложа само 2 да не хъбва всичките. Така. Окей. Ако се чуете между другото в печката, значи задаха им въпрос. Пак, значи, кое колко пече в печката? Всъщност, стика, който е направен, той също пече. Мисля, че половинка печеше, половинка айтем, няма значение какъв. Саплинга също пече, това ако не го знаете. Той пак колкото стика мисля, че беше. Луден планковете пекат по едно. Това. Обикновеното дърво пече 1,5. Кола пече по 8 айтема. И най-интересното, което тук пече най-много, това е кофата слава. Не се шегувам. Слагате кофа слава в печката и тя може да изпече 100 айтема. Но, при условие, че тия 100 айтема наведнъж ги изпечете. В смисъл, не може, примерно сега слагате нещо да се пече. То се изпича и след 10 часа отивате чак. То тогава съвършва изтиването на печката. Така че трябва всички 100 айтема наведнъж, в смисъл слагате 64 коблстон, изпича ви ги всичките и веднага след това слагате още 5 там колко си трябва и така, опа, тук ще го пробия това и сте готови. Значи, ето тук сме направили стълба, тук си имаме още един етаж, който е готино, не знам какво ще го правим този етаж, ама нека си го имаме. Окей, само го осветиме. Обичам всичко осветено. Опа. И то. А много интересно, монстрите вече са програмирани много добре. И примерно ако се спавнат там някъде, те могат да дойдат до тук без да падат.
Само при условие, че вие им направите впечатление.